Вижда ли се за тук моята презентация? Мога ли да почвам или... Добре. Така, аз на практика ще, как да кажа, ще използвам доста от нещата, които господин Бреснички разказа, за да ви покажа малко практически приложения на това как се случва. Той говореше основно за това как това може да се интегрира в първичния етап на производство на селско-стопанска продукция, а пък аз ще разгледам как това нещо се интегрира, как може да се случва поетапно в цялата верига от първоначалното производство, през преработката, търговията до крайния клиент, какви са слабите, силните места и какви практически примери има, за да може да добиете представа как това вече се случва, защото това действително вече се случва на много места в света. За да може да го разгледаме и да разбереме отделните елементи, които правят интересно и полезно приложението на блокчейн, ще разгледаме първо една верига за доставка на храни. Тук съм ползвал един пример през шоколадите, което касае, нали, в смисъл, което вече е съществуваща такава система, на която различните отделните страни са огледани и която представлява един сравнително добър пример за една обаче сравнително проста система от верига за доставка на храни до крайния клиент. Защо казвам сравнително проста? Защото не включва доста други елементи, които при по-сложни, да ги наречем съставни производства, нали, тук от какаото отиваме до шоколада, който шоколад може да го приемем, нали, за голяма степен чиста форма на какао. С малко добавки други, но основната му съставка е какаото. Докато може да имаме множество други продукти, които и да имат сложни съставни елементи, особено типа на консервираните храни. Говоря за готови и полуготови храни, където може да има десетки компоненти, произвеждани по различни начини, преработвани и третирани по различни начини, но това само ще даде малко повече стъпки или допълнителни разклонения на тази верига. Принципно няма да измени кой знае какво по отношение на това, за което искам да ви кажа. Погледната така, веригата за доставка на храни изглежда сравнително проста и праволинейна. Тоест, първоначалният продукт се взима от производителя, прави се някаква първична преработка, може да се наложи вторична преработка, след това се смила там съответните части, нали, от какаовите плодове, които се смесват, които вече трябва да се направи на този готовия предварителен продукт, т.е. да се сметят, да кажем, различни сортове или партиди от различни производители, така че да се уеднакви крайния продукт, какаовата смес, до степен да може за производството на продукта, който клиента ще потреби, шоколада, какаовите смеси да имат винаги едни и същи характеристики, като цвят, вкус и така нататък, всички аромати и така нататък. След което се произвеждат големите партиди от какао, а тези партиди вече в крайните производители се оформят и пакетират в продукта, който ще стигне до крайния клиент. Оттам нататък този продукт от фабриката, да кажем, за производство на шоколад, се дистрибутира до големите логистични центрове или може и директно до крайните търговски точки. Ако е през големите логистични центрове, имаме още един етап на допълнителна дистрибуция и разпределение вече в веригите, в големите вериги, или когато от дистрибуционния център на производителя отива към крайната търговска точка, той стига в крайна сметка директно до клиента. Тази верига, бидейки сравнително елементарна, и на пръв поглед всичко е ясно в нея, какво има толкова да се обърка, има цяла редица от елементи, които могат да създадат проблеми. Първо, в тази верига не е много ясно, да кажем за крайния клиент, пък и ако искате и за преработвателя, коя точно партида, откъде идва от какаовите плодове, на какви предварителни обработки тя е подложена преди да стигне до него, да кажем този, който ще произвежда от готовите какаови смески, ще почне да произвежда вече блендирани, нали, подготвени, хомогенизирани, за да отговарят за стандартите на крайния продукт. Той не знае преди това от какви точно партиди какао, от кои производители, от кои части на света това е дошло, при какви условия е третиран
от всеки отделен продукт, за да даде крайния бленд и така нататък. Тоест, налага се на всеки един по веригата да разчита, че предходния си изпълнява добросъвестно всички елементи и задължения на това, което му трябва. Това обаче ви дава неяснота с доставчиците, т.е. вие не знаете всъщност истинския ви произход на продукта, с който работите, или ако сте крайният търговец, с който ще търгувате, откъде идва. Вие виждате само предходния ваш доставчик или човека, от когото взимате продукта, а какви предходни неща са се случвали и кои са били участниците и доколко те са отговорни, вие нямате представа. Тази липса на прозрачност по веригата създава поредица от потенциални проблеми, защото означава, че на всеки един по веригата му се налага да делегира доверие на всички предходни участници, като обаче това доверие се делегира чисто на сляпо. Тоест, доверието се изгражда бавно, доверието се изгражда дълго, защото трябва да се създаде или да се многократно прогони системата, за да е сигурно, че този ваш предходен доставчик си спазва всички изисквания, така че всеки път да ви достави продукт с едно и също качество. Включително и крайната търговска точка, откъде зарежда различните партии, защото тя може да си купи шоколад с определена марка, сега да не казвам марки, да не намесваме конкретни фирми, но тази марка той може да я зареди от оригиналния дистрибутор, а може да я вземе от някой гаражен търговец, който е фалшифицирал опаковката и в крайна сметка, който не дава никаква гаранция за съдържанието на този продукт. С други думи, на всеки един по веригата му се налага да делегира доверие към всички предходни, като той може да го делегира само на предния от този участник в веригата, който осигурява предходната стъпка, и трябва да делегира пък допълнително доверие, че той самият пък работи с коректни партньори, а той това също го прави чрез делегиране на доверие. Виждате, че тук става една дълга система от делегиране на доверие, която предполага в много случаи възможности да стане някакво нарушаване на системата, което пък в момента, в който някой по веригата някъде нещо не свърши както трябва, цялата партида става негодна и всичко се изхвърлят цели партиди, за да се гарантира, че всичко това, което ще продължи нататък по веригата, ще бъде с съответното качество, което или характеристики, които изисква крайния клиент. И невъзможността да се проследява всяка една от стъпките, всеки един от участниците, какво точно е правил, води до това, че обратно назад по веригата, всъщност всеки, който подаде сигнал, че има проблем с даден продукт, всички назад по веригата губят доверие. И трябва наново да почват да го изграждат, а това означава, че те дълго време наново ще трябва трудно да си продават продукцията, което пък означава, че тя отново големи части от нея ще бъдат губени, като изгубили своята свежест или характеристики и така нататък. Всичко това води до резултат, който е малко странен и очакван на пръв поглед, но всъщност на пазара трудно може да намерите храни, за които произхода наистина може да бъде гарантиран, че е такъв. В момента се разчита изключително много на реномето на предходния доставчик, а крайният клиент на реномето на търговеца, което и затова много хора отиват в големите вериги да пазаруват, защото разчитат, че големите вериги ще упражняват контрола, който той самия не може да упражни, и съответно му се налага да делегира това доверие на веригите нататък. Те пък, за да могат да правят големи партиди, се налага да правят големи лотове, в които смесват продукти от различни производители с различни характеристики, опитват се да изравняват партидите по един или друг начин, което пък означава, че крайният клиент трудно може да достигне през тези вериги до някакъв специфичен продукт с особености, които него го интересуват в един или друг аспект. Отделно, защото това биха били така наречените бутикови стоки или продукти, които големите вериги не ги интересуват, защото те не могат да постигнат съответния мащаб.
А пък в големите вериги е трудно да се гарантира произхода. Ние гледаме много реклами, как те се занимават с конкретни производители и ще ни маркират продукцията, че идва оттам, но в крайна сметка ние какво правим? Ние казваме, добре, те сигурно не ни лъжат. И приключваме до там. А този недостиг пък на храни, но и на всякакви селскостопански продукти с гарантиран произход, води до съответните измами, защото има търсене на пазара, обаче няма достатъчно гаранция за произхода. И съответно... Да не го слушам, бе. Тук има... Може ли, ако нямате въпрос, въпросът има да спра. Тук излиза, че не го слушам. Виолина, разбираш ли? Виолина, може ли да си изключите микрофона, ако нямате въпрос? Така. Съответно, както каза и господин Бреснички, като отидем в ресторанта, ние гласуваме доверие на марката на ресторанта, на главния готвач, на бренда, на какви ли не други неща, че те ще ни дадат храната с съответните характеристики. Те дали така ще направят? Може да направят, може да не направят. Като почнат да имат много клиенти, като си гарантират, да кажем, достатъчно заетост и натовареност и имат нужда от храни, които да отговарят на съответното качество, но няма такива храни, за които те да са сигурни, че имат този произход, те какво почват? Почват да купуват храни други и да ги влагат в крайния си продукт, какъвто и да е той, надявайки се, че тяхното реноме ще гарантира качеството на съответната продукция. Това за никого не е полезно, а пък в по-крайните си варианти води пък и до пълни фалшификации на продукти. Ако искате преди малко с пример с шоколадите, нали? Може да си купиме да кажем, с една и съща опаковка, изглеждащи продукти, обаче един, който е видял, че даден бранд или име се налага на пазара, има висока цена и има голямо търсене, почва да произвежда продукт, който нищо общо няма с съдържанието и качеството на оригиналния продукт, много препакетира, пребрандира или каквото там прави и го продава с надеждата да извлече по-голяма печалба, без обаче да се интересува от истинската цена и смисъл истинските характеристики на този продукт. Това създава, към всичко това, ако добавим пък и случаите, в които, да кажем, има някакви аномални явления, говоря за форс-мажорни обстоятелства, които могат да доведат до прекъсване на веригите за доставка, т.е. да доведат, да кажем, до блокиране на някакви партиди, грубо казано, да кажем, има наводнение в даден район, вие сте произвели 20 тона домати, обаче в момента камионите не могат да стигнат до вашия склад или до вашата полета. Стоката стои една седмица, 10 дена, 15 дена, след което това всичкото остива на боклука. А пък в крайна сметка след вас всички по веригата, след като вие сте си гарантирали произхода, пък те разчитат на вашата продукция, обаче вие вече не може да я дадете. Това също води до търсене на варианти как да се запълни тази празнота и съответно пък увеличава потенциала за измами с съответните съдържания на храните и различни видове фалшификации на продуктите, които влизат в веригата, търсейки алтернативни начини за доставка. Всичко от това, освен проблеми за почтените производители, води и до проблеми с хранителната сигурност, защото включването на продукти с негарантиран произход води до включване в хранителната верига на продукти, чиято хранителна безопасност не е гарантирана по никакъв начин. Там се търси предимно ниска цена и голям обем, а как е произвеждано, по какви условия, дали няма остатъци от пестициди, дали не е вторично заразено при съхранението с различни видове гъбни паразити или насекоми или нещо друго, са много вторични въпроси за тези, които се опитват по този начин да печелят. И във всичките пък тези схеми, като сложим и това, което господин Бреснички спомена, че трябва по цялата верига ние, ако се опитваме да произвеждаме качествен, хомогенен, отговарящ на съответни стандарти, сертифициран продукт и искаме да го продаваме, като отидем на пазара да го продаваме или да сключиме дългосрочен договор за продажба, за да си гарантираме реализацията на нашата продукция,
Какво трябва да направим? Трябва да разчитаме, че сме сключили договор, който обаче договор на практика какво означава? Както каза господин Бреснички, означава, че аз ти обещавам, че ще купувам продукцията. Хубаво ти обещавам, обаче като ти обещая и не си изпълня обещанието, ти се оставаш с продукцията, която се разваля и се фърля, отново огромни загуби за производителите, търговеца по една или друга причина търси други варианти, той пък в последствие може в момента да извади някакви допълнителни бонус печалби, но на следващите етапи със сигурност в един момент ще компрометира качеството на продукцията, като компрометира качеството на продукцията, цялата верига, разчитаща на това качество, ще колабира и ще трябва да почне да се изгражда наново. С други думи, това, което се опитвам да кажа е, че веригата за доставка на храни е една сложна екосистема с много наброй участници, която се опитва непрекъснато да балансира различни интереси, в която има редица наброй проблеми, за които блокчейн механизмите могат да дадат частични. Никоя система не може да даде универсален и пълен отговор, но може да даде отговори на редица от тези ключови елементи или ключови тънки проблемни места в веригата, които коментирахме преди малко. С други думи, дали става въпрос за фермерите, дали става въпрос за производители на млека, сирена, кашкавали или някакви други селскостопански продукти, дали става въпрос за доставчици, дали става въпрос за дистрибутори, дали става въпрос за търговци на дребно, каквито и да са те, всички те участват в веригата и на всички тях им се налага да извършват в момента това делегиране на доверие, което блокчейн системите могат да избегнат, както каза господин Бреснички, понеже записите са неизменни и непроменими, което след малко ще го коментираме още един път, всъщност изваждат доверието от субективното доверие, аз ти вярвам на теб, че ще си изпълниш ангажиментите, и го прехвърлят това доверие, го обективизират. Доверието влиза в една система от записи, която система от записи всеки един по веригата може да провери, може да прочете във всеки един момент и да е сигурен, че това, което е записано е така и то няма как да бъде променено. Някой да каже, аз изгубих тази тетрадка, сега ще ви дам новата тетрадка, с която замених старата тетрадка. Това, естествено, всичкото трябва да се разглежда в контекста на съображенията за безопасност най-вече на храните, защото освен съображенията за качество, едно от най-важните характеристики, които ние, понеже все пак имаме някаква изградена система за гарантиране безопасността на храните, разчитаме на нея и сравнително гарантирано и безопасно имаме храни, появяващи се на пазара, но, както казахме, това всичкото, понеже разчита на едно такова делегирано доверие, най-ярките примери, понеже сега сме в края на летния период, е липсата на безопасност на храните и водите на морето, защото всеки, който отиде на морето, ако не е всеки втори, има проблеми с храносмилателната система, с ползването на всякакви видове храни, купени от пазара, ядени в ресторантите и какво ли не по морето, защото там нямаме гаранция за произхода, нямаме гаранция за качеството на обработката на тези продукти. Всичко се сервира и се разчита, че клиента днеска го има, утре няма да го има, днес ще изкараме едни пари и оттам нататък повече няма и да го видим този клиент. Това води до, даже ония ден съвсем така случайно попаднах на едни съвети на холандското правителство за това къде е безопасно да се пие вода в кои държави в Европейския съюз. От повечето държави в Европейския съюз България е една от страните, в които е казано, че не е безопасно да се пие водата като цяло. Те естествено имат предвид, че повечето от туристите се оказват на Черноморието, където основно има такива проблеми. Но виждате, че тези проблеми в нашата държава създават реални проблеми, които пък имат такъв имиджов ефект върху реномето и на държавата, пък и на всеки един от производителите, които участват в веригата за доставка на храни в страната. Това пак казваме, в случаите, в които ги засече официалната система БАБХ, че дадена партида, дадена група продукти не отговаря на съответните изисквания, води до изтегляне на храни от пазара,
но изтеглянето изглежда много просто. Не казваме, от тази партида я махаме от пазара, ама тази партида може да се окаже, че ако проблема е възникнал на един по-ранен етап, е пръсната между 5 дистрибутора, 70 дребни доставчика и 2-3 големи вериги, и това всичкото сега трябва да почне да се намери всеки един подлот от тази верига и да се изтегли, което води до изключително тежка документална натовареност на всички, изключително сложно изтегляне, могат да продължат тези храни да дълго време да присъстват в веригите и хора да пострадат от употребите на некоректно направени храни. А пък това създава огромно финансово натоварване, защото пък веригата автоматично за този конкретен продукт се запушва, докато не се изтегли цялата партида. Никой не ще да купува от тази точно верига, защото не е ясно къде е възникнал проблема, и докато по цялата верига се установи къде е възникнал проблема, всички страдат. Естествено, понеже тук става въпрос основно за участници в първичните етапи на производство, страда едни от най-силно страдащите, това са първичните производители. Всичко до това е защото по веригата в момента няма прозрачност. Липсата на прозрачност води до всички тези проблеми, а липсата на прозрачност води и до проблеми при разплащанията между отделните участници. Тоест, един път като се блокира една верига, после много дълго време няма да може да си вземете парите, или ще ви отказват да ви плащат, авансови плащания ще ви отказват и така нататък, и така нататък. Ще трябва отново да се почва да се изгражда цялата верига на доверие. Съответно, такива изтегляния на продукти са гигантски проблем за цялата хранителна индустрия, както по отношение на безопасността, така и по отношение на печалбите, като, както вече коментирах, проследяването на тези различни партиди може да отнеме дни, ако не е седмици, че може и месеци, макар че и БАБХ ще бързат, и другите органи по най-бързия начин да ги намерят, но понеже става въпрос за едни хартиени такива документации, които трябва да се проследят, това не винаги е много лесно и бързо да се постигне. Отделно, че когато веригата е непрозрачна и не е ясно кое, кога, къде отива, пресните продукти в момента могат да прекарат половината, в някакви случаи повече от срока си на годност, докато тръгнат от фермата и стигнат до магазина. Зависи с какви срокове на годност е съответния продукт. Обаче, примерно, затова е трудно да се намери прясно сирене по магазините, защото то, докато мине през различните етапи, то просто ще озрее в процеса на търговия, там, транспортиране, дистрибуция и така нататък. Само може да ги намерите в малките вериги или в директните, в магазините на директните производители. По този начин сложните вериги на доставки затрудняват скоростта на придвижване на продуктите и съответно правят по-трудно запазването на крайния продукт свеж, защото някой по веригата, за да може да си направи партидата, да я хомогенизира, да може да я опакова и така нататък, ще спре вашата партида, която, да кажем, е по-свежа или директно сте от полето или от кравефермата или от овцефермата сте произвели и директно карате в съответния първичен преработвател, той ще спре, докато събере от други производители още и още, за да може да направи по-голямата партида, ще спре вашата и тя ще седи 1, 2, 3, 5 дена, колкото му трябва там, за да си направи лот. Това означава, че пък крайният продукт вече ще има сравнително по-къс срок на годност и съответно пък крайният потребител няма да може да получи толкова свежи продукти, колкото би могъл, ако веригите работеха ефективно. Такива проблеми са налични много на брой, включително понеже в България е сравнително трудно достъпна тази информация, но по-прозрачни такива вериги са в Съединените щати. През 2021 година 337 случая е имало на изтегляне на партиди, значими партиди от веригите, което означава, че в мащабите на щатите може да се представите за какви мащаби на загуби и в пари, и в време, и в доверие, и в какво ли не още води едно такова нещо. С други думи, това, което се опитвам да ви кажа и да ви разкажа, че дори вие, ако сте един производител и си имате някакви, дали ще са плодове, дали ще са партиди с зърно, дали ще бъдат някакви млечни продукти или някакви видове месо или каквото и да било там, колкото и да е уникален този ваш продукт, в момента начина за доказване на тази
уникалност създава проблеми, защото означава, че, както вече казахме, някой трябва да ви делегира доверие, че вие наистина сте го произвели така както декларирате, че сте го произвели съответния продукт. Докато продуктите, които в чието цялостно характеризиране, в цялостното движение по веригата участва тази блокчейн технология, не само, че много се говори и се коментира по тази тема, но и реално се ползват и аз след малко ще ви дам няколко такива продукта. Тъй като блокчейн системата е сигурна, както каза господин Брезнички, децентрализирана, т.е. никой не може едностранно от участниците да определи, че това нещо е така станало и то, нали, след това да каже, не, аз забравих, друго сега ще ви кажа, че е станало. Не, понеже един път сложен записа, той отива при всички останали, оттам нататък този запис не може да бъде променен, т.е. историята на продукта, характеристиките му, каквото и да сме записали вътре, става гарантирано, еднозначно записана и непроменяемо, което означава, че като характеризиране на продукта, какво се е случило с него, кои са елементите, които гарантират неговото качество, никакви други системи, измислени до момента, не могат да бъдат конкурентни на използването на блокчейн. Сега, господин Бреснички разказа малко как работи системата, но аз също искам да с един такъв пример, който, кажем, ако ползваме примера с ябълките, производителя на ябълките, нали, иска да си гарантира, че неговите ябълки ще имат такива характеристики и иска да участва в блокчейн системата. Той може да започне с първия запис, нали, когато вече се договорират всички по веригата, че той ще произведе ябълки, съответния търговец на едро ще ги купи на бокс палети, той ще ги препакетира в някакви си там касетки, другия ще ги пакетира в индивидуални пликчета или каквото там ще прави с тях. Той са се разбрали, че този производител ще се включи в една верига за доставки на храни и той може да започне записа с това: аз тази година произведах еди колко си тона ябълки от този сорт на тази дата, и ги записва тези неща в стартовия блок. Това е един сравнително примитивен вариант, с който да се почне. И оттам нататък следващите ще добавят информацията към тази верига на неизменни неща. Но по-скоро това, което би било по-добре за един производител, е той да не започва с стартовия блок, а в неговия първи блок, в който той ще каже: аз произведах тази партида ябълки, от нея съм направил, не знам, 30 тона, вътре да напише: аз си купих, условно казано, азотен тор от коя си голяма търговска компания. Обаче, ако търговската компания се включи в веригата, тя ще е направила пък там запис, това са записи на транзакции, запис: аз като търговец, едър търговец на торове, този тор го купих всъщност, той е част от партида, която аз купих от кой си завод за производство на торове. Завода за производство на торове от своя страна може също да се включи, за да гарантира качество, че тези торове отговарят на определени характеристики, че той е купил амоняка от къде си. Този амоняк е бил подложен на каква си там температурни обработки, не знам какво си. Едната партида амоняк е дошла от там, другата от там, третата от там. Тоест, всеки един по веригата може да направи съответните записи и производителя на ябълки да каже: ето, аз съм си купил този тор, но той е от тази партида, която по-назад по веригата е произведена по начин, отговарящ на съответните изисквания и стандарти, и съответно този тор, аз като го вложа, моята продукция пък ще отговаря на съответните други изисквания или стандарти, които искам да спазя. Нали, това може и да е органичен тор, може да е всякакъв си друг. За всеки един препарат, който ползват, също може да се сложат съответните записи за транзакции. Аз този препарат го купих от този търговец или производител, и всички тези записи да се включат в информацията, която той като производител ще пусне по веригата нататък. Как се гарантира неизменността на тези всичките записи? Който и да е стартовия блок, той може да е от някой си, да кажем, производителя на амоняк, който е компресирал
амоняк, нали, от някъде си го е взел, не го знам откъде го е взел, той си е записал първата си транзакция. Първият блок стартове, в който почва веригата, записва информацията. Аз изтеглих 2 тона такъв газообразен амоняк, компресирах го по този начин и ви го продавам за производство на азотни торове. Тази информация съдържа първата характеристика. Вътре, за да стане информацията неизменна от там нататък за тази първа транзакция, се използва една система, в която се генерира едно случайно изключително голямо число, наречено бонус, на което му се определя колко трудно то ще може да бъде изчислено това число. Това число се слага, изчислява се неговото взаимоотношение с тази информация, записана в транзакцията, която към всичко до това се поставя времеви печат, т.е. тази транзакция, генерирането на това число при тази определена трудност с определената версия на софтуера е записана, генерирана тази информация в толкова и толкова часа, минути, секунди, наносекунди, пикосекунди, колкото точно трябва да се сложи времето. И цялото това нещо се генерира като една стойност. Цялата тази информация се обработва, слага се в един общ файл, тъй да се каже. И на този файл му се слага запис, който е уникален и неизменен запис за този файл. В момента, в който се генерира този файл, този запис, този тъй наречен негов хеш, се генерира и той вече става уникален. Ако промените най-малката единица някъде 0 по целия файл, колкото и да е голям там, това и тази еднозначна характеристика на този файл се променя, т.е. имаме индикация, че е пипано в този файл, т.е. информацията е променена. Тогава този блок ще стане невалиден. Записването на този хеш е единствената информация, която следващия по веригата ще получи. Той получава блока целия, който е криптиран, т.е. е зашифрована информацията в него, а единствено видим е тази информация, този хеш. И той може да провери това число, този набор от данни за този блок. Значи получава той блока за зашифрована информация, която не може да чете, и получава информация за неговия хеш. Той хеша може да провери, съдържанието на информацията не може принципно да я провери, или ако системата за достъп позволява, може и да може да я провери, зависи какви нива на шифроване или криптиране се изискват в дадената верига. Това е въпрос на договаряне между участниците. Следващия участник, този, който си е купил ябълките от този блок, обаче е записано тук, нали, че аз съм си купил този тор и с него съм произвел 30 тона ябълки и тук пише, че са 30 тона ябълки и това е записано и е вече криптирано, зашифровано в този блок. Следващия, взимайки кеша и слагайки този блок, казва, аз купувам 30 тона ябълки и оттам нататък никой друг вече не може да купи тези 30 тона ябълки, т.е. друг не може да отиде от производителя и пак да декларира, че от него е купил 30 тона ябълки от този сорт, от тази партида, от тази година или каквото и да било друго. И този казва, аз ги сложих в едикви си бокс палети, което му е следващата транзакция. Записвайки, аз ги сложих в едикъв си бокс палети, пак се генерира едно голямо число при съответната трудност, слага се времевия печат, в толкова часа е приключено слагането на партидата в блок палети, тази информация наново се криптира, записва и се хеша и следващия получава хеша плюс този целият блок и следващия може да продължи да работи нататък вече с тази информация. Това гарантира, че по цялата верига никой никога не може да промени информацията, която е постъпила към него по веригата, а може само да добавя нова информация, но в момента, в който приключи с добавянето на информацията, генерира, т.е. сертифицира, че тази партида, този продукт, това е правилно с него, запише ли следващия блок, този блок са също толкова неизменен, защото той, записвайки блока, праща блока и праща хеша в системата и всички участници, които могат да са хиляди компютри, проверяват това така ли е, този блок има ли този хеш, т.е. отговаря ли този блок на тези характеристики
когато всички се съгласят в система, т.е. всички компютри чрез съответния софтуер удостоверят, че това наистина е така, тогава транзакцията се приема за реализирана и тогава следващия може да поеме нататък. Тази система, пак казваме, системата, която гарантира по този начин неизменността на записите и която чрез използването на тези системи, тази вече обективизирана система за доверие. Тоест тук никой на никого не се налага да вярва. Всеки записва какво е правил и предава информацията нататък чрез компютърни системи, която информация се разпръсква сред всички участници в веригата. Т.е. всички вече притежават копия на тази информация. Никой оттам нататък не може да я промени. За всяка следваща стъпка това се повтаря, така че по този начин се гарантира в цялата верига, че само и единствено това, което е декларирано, е това, което се е случвало. Такива системи работят вече. Нали, Walmart, аз затова ползвам тази картинка, съм взел директно от съвместния сайт на Walmart с IBM, защото те заедно са работили върху тази система. Веригата им за доставки на манго. Във всяка една стъпка производителя на манго прави записа, произведах толкова манго, продава го на съответния първичен преработвател, той си прави партидите, записва какво е правил с тях. Следващия запис, дадах тази партида, продадах я на еди кой си, но я дадах на еди коя си транспортна компания, еди толкова си бокс, палета или каквото там. Ги натоварихме на този тир, те отидаха на този кораб, всяко нещо се записва, оттам нататък, нали, понеже мангото се търгува в цял свят, мина през граничен контрол, там си този вносител пое оттам нататък стоката, тя отиде в някаква си нали, място за преработка, препакетиране, отиде в центъра за дистрибуции, да кажем, че това е в случая на Walmart, централния логистичен център, оттам всеки един кашон, всяка една касетка е отишла в съответния магазин из цялата страна, пръснато веригата, така че клиента, когато отиде да пазарува, може с телефона си да цъкне този съответен код и да види кой е произвел, кога е произведено, как във времето се е движила продукцията, през кои места по света е минала, колко време е седяла там, при какви температури се хранява, всякакви други характеристики и да си го проследи, за да реши иска ли да си купи този продукт или не, ще си купи някой си продукт. Тази система, този начин на изграждане на системата, това естествено, както зададе преди малко въпрос, Павел ли беше, не си спомням, тя е направена вече и работи чрез приложения, която система, работейки чрез приложения, тези приложения позволяват както да се следи какво става по цялата верига, нали, естествено системата може да има права за достъп, т.е. крайният клиент може и да не му се даде право на достъп, примерно до цялата информация, кой на кого колко е платил, на коя дата и така нататък. Но за всеки един от потребителите се дават права за достъп до съответната информация, което дава гаранция на клиентите, пък и на всеки един участник по веригата, включително и на производителя, че ще могат да си следят веригите на техните продукти, че следващите участници в веригата няма да я купят и да му кажат аз ще ти взема евтино стоката, защото ще ти купя доматите, за да ги правя на пюрета, а след това, понеже, и затова ще ти ги взема евтино, а след това, понеже ги виждам, че са ти хубави доматите, не, аз ще ги продам на друга цена, ама на тебе няма да ти кажа. И съответно, нали, ще мога по този начин да извлека повече печалба за себе си, ще блокирам или как да кажа, ще задържа печалба, която производителя би могъл да проследи. Както говорихме, дава възможност всичко да се следи в реално време, всяка една стъпка от придвижването на продуктите да се следи в реално време. Естествено, това нещо дава гаранция, че ще може да се редуцира времето за прибиваване на партидите и когато говорим за селско-стопански продукти и храни, говорим, че искаме да ги поддържаме свежи, което пък означава, че някъде по веригата, като възникне проблем, може да се реагира веднага, още в момента на възникване на проблема, а не след като се изхвърлят, вече партидите станат негодни за употреба, тогава да се предприемат мерки, което означава, че може да се редуцират обемите на отпадъците, може да се
редуцира обемите и на опаковките, и на различни други неща, които биха могли да играят ролята на отпадъци, така че да се направи системата по-ефективна. Системата по този начин позволява да се разкриват различни видове неефективности по цялата верига, но понеже системата, използвайки това, което господин Брестички загатна, системата на смарт контрактите, т.е. на умните договори, позволява, когато участниците в системата се разберат, че ще ползват такива умни договори, да не чака всеки един в веригата, когато си предостави стоката, да чака един ден, 2 дена, 5 дена или да получи само авансово плащане, пък после да си чака за крайното разплащане и така нататък, а може да се изгради система за управление на финансите, в която в тези смарт контракти да се запише, че в момента, в който собствеността премине от единия участник в веригата към следващия, това е задължително условие, то стартира директно транзакцията на парите и в същия момент парите преминават от новия собственик към този, който е предходният участник в веригата. В случая дори позволява да се създават и кредитни линии вътре в системата на самите участници в веригата, т.е. да се, чрез системата на смарт контрактите, да се обособят едни пари, в които няма нужда дори да участва банковата система, защото тези системи позволяват парите да се движат в тези децентрализирани системи на движение, т.е. няма нужда да се чака от банката разрешение за кредит и така нататък, а вътре самите участници, чрез договориране да си направят система за вътрешни кредити, чиято изпълнение за погасяването и за изпълнението на всичките условия по кредити се гарантират чрез смарт контракти. Изпълнява се условието, произвели сте продукцията, предавате я на първичния преработвател, веднага парите идват при вас, т.е. ви се погасява кредита или там каквото е трябвало да се случи. Това също така, понеже дава възможност да се следят всички продукти, всяка една партида по цялата верига, независимо в какви лотове се смесва и как от една ваша партида плюс партида от още 20 други производители се прави един по-голям лот и той вече се търгува нататък или участва в веригата нататък, всеки един от участниците да следи неговия продукт, къде се движи по веригата и на каква крайна цена при клиента отива, т.е. на каква крайна цена се продава. Това дава възможност да се намалят ефектите от силата на големите вериги, които сега притискат производителите, нали, за по-ниски цени. Когато обаче производителят може да види, че в веригата този продукт реалните загуби не са декларирани от голямата верига 10%, условно казано, а са 8%, той може да каже, аз искам тези 2%, които вие допълнително сте продали, парите и за тях. И по този начин да получи по-голяма стойност за своя продукт. Ако види, че неговия продукт, неговата стока се продава на специфичните стандове, които пък продават стоки на по-високи цени, да кажем, вие моята стока ми я взимате за конвенционална, пък ми я продавате като бутикова. Моля, ако обичате да ми дадете част от разликата, естествено не цялата, и така нататък. Това дава възможност да се намалят ефектите от силата на големите и да се по-коректно, по-честно да се преразпредели печалбата по хранителната верига. Понеже цялата система е напълно прозрачна за всички участници, това дава и сравнително лесен достъп на включване на нови доставчици. Тогава, когато една верига е открита и се вижда, че има недостиг на продукти с дадена характеристика, нов доставчик, нов производител на домати, който обаче си е записал или се е вкарал в първите етапи на блокчейн системата, че всичко, което му е направено, му е произведено по изискуемите стандарти, няма нужда 5 пъти да продава, 5 години поред да продава стока по тази верига, за да изгради той доверието, а в момента, в който предостави тази неизменна, вечно поддържана и както искате я наречете информация, гарантирана за своето съдържание информация на следващия по веригата, той казва, да, твоите продукти отговарят на изискванията, включвам твоите записи в моите записи и ти си вече още един доставчик по веригата. Тоест, това дава възможност там, където има интересни вериги за бутикови партиди, за, да кажем, крафт бирите, пивоварните, може да искат специфични видове хмелове или ечемик, може да искат да декларират, че произвеждат на база на български ечемици или своята бира, или на български хмел. Лесно и бързо производител нов може да се включи в съответната верига,
като гарантира източника на информация, цялата система гарантира достоверността на цялата информация и истинността на цялата информация по цялата верига. И това пък, понеже лесно могат да се включат нови доставчици, пък намалява риска от прекъсване на доставките и съответно рисковете, за които говорихме по-рано. Тази повишена прозрачност пък създава повишено доверие, защото всеки един по всяко едно време може да следи какво се е случвало с съответната партида. Това пък позволява на всеки един да оптимизира своето производство или преработка, или пакетажи, или каквото и да било, защото преработвателното предприятие може да знае, че примерно продукцията вече е почната да се бере на полето, значи тя ще почне да постъпва утре в еди-какво си темпо, други ден с друго темпо, той да си подготви линиите, да си разчисти там каквото му трябва. Междинният преработвател вече да знае, че продукцията е влязла в първичния преработвател и ще дойде при него след еди колко си време, т.е. да си оптимизират всички производствените процеси, което означава да си намалят неприсъщите разходи, което означава да увеличат маржа на печалбите, което означава да се увеличат печалбите за всички участници по цялата верига. Естествено, това иска възможността да може да се работи с големи обеми от данни, но софтуера има тази способност да ни предоставя тази информация. От своя страна това сравнително лесно като система изгражда лоялност на клиенти, защото те, когато могат в магазина да минат из QR-кодовете да си проверят различните продукти откъде идват, получавайки достоверна, неизменна, гарантирана информация за този продукт, те могат да направят своя избор и да решат, че си купят ли по-скъпия продукт, който обаче всичко за него е ясно и се знае. Включително, знаете, в много случаи клиентите избират, особено в големите градове, продукти, които участват в веригите, тъй наречени на Fair Trade, т.е. тези, които по-голяма част от печалбата се разпределя обратно към първичните производители, но вече чрез блокчейн системите те могат да проверят наистина ли достатъчно печалбата стига до първичния производител и да решат кой от продуктите да си купят и да купят този, да кажем, който може да е малко по-скъп, но малко по-голям процент отива за първичния производител. И естествено това гарантира срещу фалшификации и измами. Понеже напреднахме малко с времето, не малко ми доста, съвсем накратко искам един пример да ви дам, който си работи вече. Това е система за продажби на кафето, в която участват над 18 000 производители, който чрез блокчейн системата крайният клиент в кафенето сканира QR-кода и може да види тази партида е от чувал 100 кг, еди кой си, от еди кой си сорт, произведен на тази дата, опечен еди къде си, преработен еди как си, постъпил в кафенето на еди коя си дата и съответно смлян на еди коя си дата. Веригата е толкова полезна за всички, че включва изключително много хора, над 9000 индивидуални фермери, 13 доста големи кооператива, виждате от много държави, много търговци, много пекарни и естествено тези големите вериги от кафенета, които са, знаете, че са по-скъпи, но те търсят начини да се отделят и да се брандират в системата. С други думи, блокчейн системите, които дават възможност на всички участници да изградят по-голяма прозрачност, да изградят по-голяма проследимост на произхода и движението на стоките, гарантират повишаване на ефективността по веригата, но гарантират и по-справедливо разпределение на печалбите по цялата верига. Такива системи има вече много. Затова съм качил тук примери, понеже, пак казвам, се заплеснах малко да обяснявам, но се надявам това да ви е било полезно. Това, което искам да ви обърна внимание, е, че вече работи и в Македония. Има такава система, която работи в Македония, но има и за много видове продукти, системи, които работят в различни направления, търсейки различни вариации. Финансова подкрепа на производителите, на малките и дребни първични производители, проследяемост, управление на движението, редукция на отпадъците и всякакви други компоненти. Тоест, блокчейн системи или веригите за добавена стойност при храните дават добавена стойност за всички участници, защото позволяват управление на личностите за всеки един от участниците, позволяват увеличение на ефективността и точността на движение на продуктите, което няма сравнение,
във всеки един момент възможност за проследяване на произхода. Всеки един може да управлява поръчките си, включително и първичния производител, на кои доставчици, на кои свои клиенти ще продава своята стока, защото системата разчита на неизменни записи и данни и прозрачност за всички участници. Съответно, цялата система има, както има много ползи, има съответно и редица предизвикателства и бариери. Но, понеже вече системите са проработени, няма да се спирам в детайли на тези всички елементи, защото са доста, но може чрез софтуерните системи, тогава когато се изгради когато се изгражда съответната система и се договорира начините да използване на умните договори, начините за създаване на тази система, така че тя да бъде по-ефективна и печеливша, да се параметризира самата система, така че да бъде гъвкава, да позволява включването на нови хора, включването на нови доставчици, на нови преработватели и така нататък, ще даде възможност на всички да извлекат ползите, които тези системи ни предоставят.